Сега сега става чудесата и да видиш. Съвсем блокирах и не знам. Вятър нисък. Не знам, много трудно. Вятър, къде са най-големите ветрове? Еми а... В Плевен има страшни ветрове, между другото. Плевен. Сливен има страшни ветрове. И в Чикаго има. Okay. Yeah. Just let's go. I know you like me. Up in the morning with the initiative to move, so you make it harder. Може да е четвърката. Три пъти Михайла Маринова, един път Дивна. Точно така. Време на арената да излезе последният маскиран...